Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте ни изпратили. Ивайло Димитров ни връща назад в годините към един от най-славните конструктори в историята на Формула 1, Гордън Мъри. Той лично е негов почитател, създател на велик автомобил като Макларен F1, но натъкнал се скоро на информация за невероятния фънкар автомобил, болид от 78 година на Брабъм, с един много така запомня се, много впечатляваш вентилатор в задната част, и той търси повече информация за тази кола, за победата на Ники Лауда с над 30 секунди по време на Гран При на Швеция, защо тя била забранена, при положение, че фактически не е имал никакви елементи, подвижни аеродинамични елементи. Значи, причината, първо да започнем отзад напред, причината тази кола да бъде забранена беше свързана с сигурността. Останалите участници в Формула 1, начало с Колин Чапман, с Лотус, които бяха доминиращата сила във Формула 1 през 77-78 година, беше свързана с това, че този вентилатор, монтиран в задната част на автомобила, имаше за цел да изсмуква въздуха под автомобила, да го ускорява назад и съответно да създава подналягане, защото всички знаем във физиката, че движението на флуидите, при движението на флуидите, скоростта по налягането са константа, т.е. ако увеличите скоростта, пада налягането. И идеята за това да се създаде този вентилатор е много близка до това, което имаше самия Колин Чапман с колата Крило. Много близка до тази, която в момента се използва в Формула 1, защото в момента автомобилите с така прилепящ ефект използват точно тази част от физиката. Ускоряват въздуха под автомобила, за да падне налягането, и те се прилепват към пистата. Така че този Брабъм, наистина забележителен автомобил, имаше същата идея, само че не чрез реализиране на аеродинамични елементи, които да ускоряват въздуха, просто чрез изсмукването на въздуха. Сега, тази кола беше много интересна от гледна точка на това, че цялата тази допълнителна техника и без друго увеличаваше голямото тегло на 12-цилиндровия двигател на Алфа Ромео, който трябваше да задвижи и вентилатора, така наречената прахосмукачка, тази кола. От друга страна обаче, положителните ефекти бяха повече от негативните. И затова автомобила постигна наистина една добра, страхотна скорост на Андерспорт. И веднага след като видяха резултата, останалите протестираха, че това е много опасно, че може да се засмуче някакво камъче от пистата и да се забие в главата на пилот, който се намира отзад. Винаги, когато има подобни аргументи, свързани с сигурността, те надделяват. Сега, ясно е, че Пирания клуб, нали, обединението на тим шефовете работи по този начин. Тогава, когато някой тръгне да прави някакво решение, което би могло да бъде спряно от останалите, а това решение може да промени статуквото, то се взима. И това беше така един от начините да блокират Брабъм Алфа Ромео, които бяха наистина с едни много интересни, много любопитно конструирани от Гордън Мъри конструкции в автомобилите. Тя да отбележим примерно това, че това е първи автомобил, който използваше спирачки на Конкорд, на самолетите Конкорд, с много специфични така решения в аеродинамиката, в управлението на автомобил. Изобщо страхотни идеи. Гордън Мъри, между другото, след това направи един от най-добрите автомобили с прилепещ ефект, Браун 49, с който Нелсън Пике стана шампион 81-а година. Така че тези решения са много, много интересни. През годините ние сме писали доста, между другото, за този Брабъм от 78 година на Ники Лауда и на Джон Уотсън в списанието, специални дълги материали с подробни схеми, дори сме публикували за това как работеше колата, какви бяха ефектите, скоростта и как Лауда всъщност разчиташе на именно тези идеи на Гордън Мъри, тогава шеф на отбора беше Бърни Еклстън, да победи Ферари, които той напусна, за да отиде именно при тази нова структура и да се опита да спечели още веднъж световната титла, но това нямаше как да се случи. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно скоро.